Технологиите са в основата на така, не само на търсене на туристическите места, както знаем ние чрез дигитализацията, но и на техния избор. Защото един рекламен клип, който е заснет с дрон технологии и може да се види с VR очила, кацайки на летището, да речем в Бургас или в София, и избирайки съответно нещо динамично, нали, не предварително планирано, може да насочи туристите като притегателна сила. Съответно, това можеше да се ползва от туроператорите, защото туроператорите също използват рекламни клипове и в някои туристически агенции по света има такива помещения с VR, в които, когато се колебае някой турист, къде да избере да отседне, може да му се предостави подобен рекламен клип с VR очила, заснет с дрон, и той да го емоционално да го преживее предварително, за да избере да го посети. Реално виртуалната реалност по какъв начин стимулира избора на дестинациите и, както вече казах, съответно Созопол е точно това място, където трябва да бъде представен такъв проект, който подготвяме с господин Иванджиков, тъй като беше избран първия град през 2021 година за Smart City. Туроператори входящи, които регулярно водят туристи, големи групи в България, че довеждайки ги в предсезон или в след сезон, съответно в по-нисък, както се използва това понятие, те остават разочаровани не от хотела и от пакета, който има предложил туроператор, а от това, че цялата дестинация не функционира. И даже вчера в предварителен разговор с колеги, които работят в Созопол, те споменаха, че настанявайки се тази година в хотел, който не предлагал инклюзив, те повечето в Созопол не предлагат инклюзив, няма къде да обядват. Това е парадокс. И тук виждаме мястото на общината, когато сключва концесионни или други договори, нали, за наем на помещения, за места за хранене, за развлечение извън хотелите или за други услуги, съответно, по някакъв начин да работи в тази посока. Започнах с това интервюто.